След две световни войни, за по-малко от столетие, много европейски политици започват да търсят начини за предотвратяване на нова подобна разруха. Една от идеите, изразена от френския държавник Жан Моне и възприета от тогавашния външен министър на Франция Робер Шуман, предвижда сливането на индустриите, смятани за двигатели на войната – въглищата и стоманата. L'Europe ne se fera pas d'un coup, ni dans une construction d'ensemble. Elle se fera par des réalisations concrètes, créant d'abord une solidarité de fait. През 1951 година шест държави – Франция, Германия, Белгия, Италия, Люксембург и Нидерландия – подписват договора от Париж, с който се създава Европейската общност за въглища и стомана под ръководството на първата наднационална институция – Върховния орган. Лидерите на Европа решават да стигнат още по-далеч и на 25 март 1957 година подписват договорите от Рим, с които се създава Европейската икономическа общност и Европейската общност за атомна енергия. През 1968 година министър-председателят на Люксембург Пиер Вернер предлага въвеждането на единна валута. Докладът на Вернер, публикуван през 1970 година, предвижда поетапно създаване на паричен съюз за период от 10 години. Година по-късно обаче Съединените щати девалвират долара. Впоследствие настъпва петролна криза и планът Вернер е изоставен. Така вместо паричен съюз, няколко страни в Европа създават така наречената валутна змия, с която се установяват граници в колебанията на обменните курсове спрямо някои европейски валути и спрямо долара. В периода между създаването и през 1972 година и отпадането и 7 години по-късно, валутната змия претърпява множество корекции на обменните курсове, като редица държави се присъединяват, напускат и отново се присъединяват. През 1979 година се наблюдава съживяване на стремежа към икономически и паричен съюз. Заражда се Европейската парична система и се създава Европейската парична единица ЕКЮ. ЕКЮто обаче е само виртуална валута, просто разчетна единица. Държавите членки от Европейската парична система се договарят да поддържат колебанията на своите обменни курсове в границите до 2,25%. Спрямо централен референтен курс, това е началото на механизма на обменните курсове. Поддържането на тези граници обаче се оказва трудно за държавите членки. Между 1979 и 1987 година обменните курсове са коригирани 37 пъти. През 1986 година държавите членки подписват единния европейски акт, който бележи първите съществени изменения на договора от Рим. Целта на единния акт е създаване на реален вътрешен пазар до 1993 година, основан на свободното движение на стоки, лица, услуги и капитали и премахване на нетарифните пречки. През 1988 година тогавашният председател на Европейската комисия Жак Делор застава начело на комисия, чието констатации по-късно стават основа на договора от Маастрихт. Докладът Делор очертава постепенното осъществяване на икономически и паричен съюз в три етапа. Първият етап се основава на засилването на сътрудничеството между централните банки и започва на 1 юли 1990 година с пълната либерализация на движението на капитали в Европейската общност. На 7 февруари 1992 година в Маастрихт се подписва договорът за Европейския съюз. Този договор създава рамката и последвалите стъпки за постигане на икономически и паричен съюз и функционирането му. Съгласно договора, 1994 година е определена за начало на втори етап. През този етап следва да се осъществи икономическо сближаване и да бъдат създадени необходимите за постигането му институции и процедури. Договорът установява критерии за конвергенция, на които държавите членки трябва да отговарят, за да могат да приемат единната валута.
През втория етап се създава Европейският паричен институт, който започва дейността си във Франкфурт на 1 януари 1994 година. Институтът извършва цялата необходима подготвителна дейност, за да може Европейската централна банка да поема отговорностите си по паричната политика. През май 1998 година ръководителите на Европейския съюз и финансовите министри се срещат в Брюксел, за да решат кои държави са достигнали достатъчна степен на сближаване и могат да участват в паричния съюз. Те назначават първия председател на Европейската централна банка Вилем Дуйзенберг и останалите членове на първия изпълнителен съвет. На 1 юни 1998 година е създадена Европейската централна банка, която заменя Европейския паричен институт и се установява в помещението му във Франкфурт. Европейската централна банка и националните централни банки на държавите членки на Европейския съюз образуват Европейската система на централните банки. През нощта на 31 декември 1998 година се въвежда еврото, а обменните курсове на участващите валути необратимо се фиксират към него. Третият етап започва на 1 януари 1999 година, когато се въвежда единната валута и правомощията за паричната политика се прехвърлят от националните централни банки на Управителния съвет на Европейската централна банка. Три години по-късно, на 1 януари 2002 година, новите банкноти и монети са въведени с масови чествания. Гражданите се редят на опашки пред банкоматите, за да бъдат сред първите притежатели на новата валута. В продължение на три години, еврото е официална валута за банките, предприятията и финансовите пазари, но сега вече то е достояние на всички.